хуманитарни проекти в селски райони планират да съкратят щата си. Японското военно разузнаване съобщи междувременно, че разположените в източната част на Северна Корея ракети са готови за изстрелване. Става дума за две мобилни установки с най-новите ракети със среден обсек Мусудан. Те имат далекобойност от 3-4 хиляди километра и могат потенциално да поразят цели на цялата територия на Япония, както и на американския тихоокеански остров Гуан. На североизточното крайбрежие на страната е установено разполагането в бойно положение и на още едно ракетно подразделение, но с по-малък обсек. В Съединените щати 4-годишно момче застреля с пушка в главата 6-годишния си приятел в градчето Томас Ривър, щата Ню Джерси. Децата си играели, а по-малкото от тях влязло в къщата и след като взело малокалибрена пушка се прицелило в главата на приятеля си от около 14 метра. Поредният трагичен инцидент възобновява дебатите в щатите за ограничаване на огнестрелните оръжия. Президентът на Франция Франсуа Оланд призова за премахването на свободните от данъци зони в света. Изявлението идва като реакция на скандала с бившия министър Жером Каюзак. Управляващата социалистическа партия изключи Каюзак от редиците си след признание, че е излъгал за тайна сметка в швейцарска банка. Междувременно беше взето решение на 15 април да бъде огласено имотното състояние на всички френски министри. Решението за изключването на Жером Каюзак от редиците на френските социалисти е било взето единодушно. Бившият министър по въпросите на бюджета подаде оставка в средата на март, но преди това бе един от най-активните в борба в правителството срещу укриването на данъци. Къде се криш там? Той бе принуден да признае, че е лъгал за банковата си сметка в Швейцария, чрез която от 20 години е укривал данъци. Кусочийка? Най-тежката криза за 11 на президента Франсуа Оланд. След скандала правителството обяви поредица от мерки за възстановяване на доверието в висшите служители и хората на избора на длъжност, включително план за увеличаване на доходите на министрите. На 15 април ще бъдат огласени данни за имотното състояние на всички френски министри. Майче се доспа. Изкъпа се, хапна, беше на камера. Да? Да. Кабинета на президента Светлин Йовчев, който подаде оставка, отхвърли спекулациите за конфликт с държавния глава Росен Плевнелиев. Че затваряш очи. Интервю след напускането му, което той даде за ЗВ България, както и коментарът на държавния.